Пътниче, къде е твоят Брезник? Там, където пролет пак ще бъде и далеч зад облаците чезне. Равнината Брезнишкото бърдо, там е Брезник. Там е моят Брезник. Нашият град Брезник се е сгушил на заве в полите на бърдото. Градът носи хубаво и запомнящо си име. То произлиза от името на най-нежните дървета – брезите, които може да видите из целия град и на бърдото, най-вече там. Това бърдо с желязно сърце крие в себе си легенди и предания за отминали времена. Неразгаданите тайни на Брежнишкото съдмопрестолие, на бърдото, на храм Света Петка и въобще на родния ни край подтикнаха ни преди 2 години да станем членове на местния клуб Пътешествениците. Една от амбициозните задачи на клубът е да издирва и популяризира живота и дейността на позабравени или забравени личности, за които не се говори. Задачите следваха една след друга и интересът ни към издирвателството се увеличаваше. Съхранявани снимки в архива на клуб Пътешествениците и с историята на родния край си изпълнихме за паметния знак, поставен в местността Гледан, в подножието на гребенто, старите кариери. От нашите предшественици, пътешествениците, които вече са студенти, научихме следното. Това е първият паметен знак от този тип, с чест на българските евреи, поставен в България. Но защо в Брезник? Ние трябваше сами да търсим отговор на този въпрос. Първото, което научихме, е, че тази кариера е действала до 60-те години на 20 век. Търсенето ни отведе до дома на дългогодишния читалищен деец, госпожа Павлина Денкова. Бяхме много добре приети в нейния дом и ето какво ни разказа тя. Минавахме тук край един черен път, сега зад болницата, разбира се, и ми правеше впечатление, че в двора има голяма барака, дървена барака, пред нея пейка и на пейката седяха няколко мъже, от канчета ядяха, вечер това закусваха ли, обядваха ли, не знам, но ме впечатляваше малките шапчици на главите им. В семейството ми, татко ми и майка ми имаха приятел, руснак белогвардеец, Жорката му казваха, години наред живееше тук в Брезник, всека вечер идваше в нас и работеше на кариерата. И аз попитах него и татко, какви са тези чичковци тук, ядат, седат на пейките, но на главите си имат малки шапчици, какви са тези шапчици? Ами, те не са българи, те са евреи, дошли са тук, прогонени са. Как, защо са прогонени, защо са тук? Дошли са да работят на кариера. Ама добре де, защо? Обяснете ми. Не, още си малка. След някоя друга година подробно ще ти разкажа. Знам историята почти на всеки един от тях. Това ми каза Жорка. Вълнуваща среща, от която научихме много и обещахме пак да отидем на гости на госпожа Тенкова. Тя е живата връзка с милите събития и личности. А сега се отправяме към една тиха уличка в нашия град, където самотно, безмълвено стои и се руши огромна къща. Защо ли е празна? Къде са стопаните й? Чухме какви ли не истории за нея. Била някога детска градина, в нея се помещава офис на организацията Съдействие на отбраната. Но чия собственост е била преди това, не можаха да ни кажат със сигурност. И затова ще се обърнем към госпожа Аниела Асенова, историк и краевед. Искам да разкажа за една малко популярна личност от нашия град Брезник, Александър Симов. Роден е в Брезник и роден е на 20 март 1879 година. Основното си образование завършва в Брезник, защото тогава не е имало гимназия и отива да учи в Втора Софийска гимназия. След това учи военно училище и участва в Балканските войни. Въобще много така изтъкната личност и той се пенсионира като полковник от запаса. Неговия баща, редно е да споменем малко и за него, е Симо Гигов, който също е бил депутат в Великото народно събрание. И вече неговия син Александър Симов върви уверено по неговите стъпки и става депутат от 24-то Народно събрание, за което малко хора знаят. А тези данни, които изнасям сега, ми ги е написала неговата племеница Елена Иванова Симова. Александър Симов е бил първо депутат от 24-то Народно събрание, което е имало много малък период на живот.
от 22 май 1938 до 27 април 1939 година. 160 депутати и един от тях е Александър Симов. И вече той става и депутат в 25-то обикновено народно събрание, което е от 40 до 44 година. Но с какво се изявява Александър Симов в това 25-то обикновено народно събрание? Той е един от участниците в Пешевата акция. В акцията на Димитър Пешев, и това, което ни разказа интересно Елена Симова, е, че той, когато се подписва под декларацията на Димитър Пешев, той казва: най-накрая ще изтриеме срама от лицето на България. Той е арестуван в Брезник. Тук правят народен съд самите брезничани и отведен е в София, където е осъден на смърт от Народния съд. Факт е, че той е разстрелян заедно с 66 други хора. Няма улица на негово име, няма паметен знак, няма нищо. Не се учи в учебниците по история, въобще не се знае и от младите наши съграждани. Как ще знае, след като и неговата къща всичко е национализирано? Той имал 3 деца, те са вече, даже неговите наследници ги издърбаме, защото са отдавна покойни си неговите деца, но внуците му, за да може да разговаряме. Ето ни на паметния знак, да поднесем цветя в знак на признателност. И не само, че 27 януари е международен възпоменателен ден на Холокоста, но така показваме своята съпричастност към тежките събития, отнели живота и променили съдбата на милиони. А не можем да не бъдем горди, че има брезнишка следа в спасяването на българските евреи в лицето на депутата Александър Симов Гигов. Кой друг, освен ние, младото поколение, ще поддържа и пази тази народна памет жива, ще търси и намира неизвестни факти от миналото на родния ни край и ще ги прави достояние на цялата общественост.